Здравейте и добре дошли в Тарос усмивка. Ако сте попаднали на това видео, значи това послание е за вас. Това е таро четене за родените на 4 юни. Честит рожден ден на всички рожденици. Желая ви много щастие, любов, здраве, късмет и успех. Да видим какво казват картите за вашия рожден ден. Днес има доста така разнообразна енергия. Днес е възможно или да срещнете човек, в когото ще се влюбите, или да получите предложение за брак, или също така е възможно да ви поканят на някакво светско събитие. Хубаво е да приемете поканата, защото днес, освен всичко друго, ще имате така възможност за вълнуващо ново начинание. Тоест, по някакъв начин имате възможност да се разгърнете, да използвате своята оригиналност и изобретателност по един доста така необичаен начин, да се изявите творчески. Като днес все пак е хубаво да намерите баланс между емоциите и разума. Така, ако има вероятност, нали, емоциите да бъдат доста разбушувани с този рицар на водата и е хубаво да успеете да ги балансирате. Като освен това наистина ще имате и възможност с този паш на огъня за ново вълнуващо начинание, и това начинание с земя е така материално, обещаващо бизнес начинание, важни документи, важни договори, нова работа, нещо ново започвате, което ви носи много добри финансови приходи. Така едно изобилие. Днес имате възможност това да го започнете. Така че ако ви изкочи някаква възможност, нещо ново някой ви предложи, приемете го, защото ще бъде много успешно за вас. Да видим още една карта. Уют. Вътрешният покой започва от вкъщи. Отдели време да подредиш и пречистиш мястото, което обитаваш. Помисли как можеш да направиш дома си по-уютен, светъл и вдъхновяващ. Когато средата около теб е в хармония, това ще се отрази и на вътрешния ти свят, а времето, прекарано вкъщи, ще се превърне в истински източник на енергия и удовлетворение. И да видим още една карта за родените на 4 юни. Закон за привличането. Всяка мисъл е енергия, която привлича подобна енергия. Имаш силата да избираш мислите, които са енергия и любов, мир, хармония. Ние с радост ще ти помогнем да избереш правилните мисли. Довери ни се и се помоли. Добре, това е много полезно послание, така да се каже. Т.е. днес е хубаво и да внимавате за това какви са мислите ви. Това по принцип за всички ни важи, но днес явно ще бъде по-силно важащо за вас, така че се заредете с хубави мисли, не залитайте към негативизма. Благодаря ви, че бяхте тук. А ако това послание е било за вас, приемете го с усмивка. И не забравяйте, всичко идва в точния момент. Надявам се това видео да ви е било полезно и приятно. Желая ви много хубав празник, много хубав рожден ден и всичко най-хубаво.